с един успех отличен 5,75 на класа, с 11 пълни отличници. Изобщо за мен това е един много добър успех, който обаче ви задължава да продължите така и нататък. Защото отблизо ще следа това как се случва в 5-ти клас. Вие трябва да продължите да бъдете все така упорити, все така умни, интелигентни, артистични и всичко, което имате да става все повече, повече и повече. Така, няма много дълго да говоря, защото много се вълнувам, нищо, че не ми е за първи път, но започвам с раздаването на вашите дипломи. Госпожо, не искам. Така. Днес вие ще получите вашата диплома за завършен начален етап. Това е първата ви диплома. Ще имате после за основно образование, за средно, дай Боже, за висше и още други. Но все пак това е вашата първа диплома. Имате вътре вашия бележник, характеристика и на всички подарявам по един диск, в който сме събрали снимки и една много мила презентация от вашето идване за първи път в училище, от първите стъпки, мънички, плаки и направо трудно ще се разпознаете до последния ден вчера, също така на зелените училища, на екскурзиите, на които сме били, изобщо нашия много весел и задружен живот в много кратки описания тук. Има и още снимки, които после ще пусна на диск или флашка, могат майките да си изтеглят. Съжалявам, че тук няма възможност да го видим, бяхме подготвили, но няма медия, но вие вкъщи ще се го видите веднага, надявам се, защото ще ви стане много приятно, като се върнете от първи клас и преминете отново през тези 4 години. И как да се видим без зъби? Александър Ставропол получава, благодаря, заповядай, много успешен. Александър Йорданов живи, здрав. Така някакси да се стана да могат да се видят са. Ана Спасова Недева. Да си не здрава, заповядай. Много успехи пожелавам на всички деца, все по-успешни и по-успешни. Благовеста чест за вас. Валерия Лозухова. Заповядай. Виктория Пешева. Заповядай. Така. Далия Винева.
Макси. Матей. Никола Тодоров. Никола Полимеров. Видяхте вече вашите удостоверения за завършен клас. Може ли сега да приберете всичко? Смятам, че сте доволни от резултата. Обаче, някои ученици работиха много силно. И аз ще ги награда специално и лично с една грамота за отличен успех през тази година. Първа награждавам Благовеста. Благовеста, искам да съобща, че е хиперотличник, защото има на външното оценяване и на 4 предмета 20 от 20 точки. Дария, Минева. Казах, че е артистичен изключително. Никола Полимеров. Прекрасни отличници. Да. И Николай Левнарски. Отлични представения.
уважавам женщини и да ви идвате на гости първокласници. Може ли вече да поръчаме? Да. Вече съм си избрала. Добре. Добре, подредена пица и джинджер. Видях, че имат. Ако ми кажат, че няма, колко фантастика се чува. Вие това са родителите. Някой не искам част на стола. Аз искам част. Айде, майки, госпожи, помахайте. Помахайте! Много приятничко. Накрая да се...